한국, 불가리아. 한불 콕체뽀보. За законна съпруга и до дъно. В кой е по-голямото парче? Много специален за тях момент. 어떠십니까? 우리 할 수 있을까? 우리는 지금 죽으려고 그러는데. 약간 행성하고 있는데 그러니까 사진 찍으러 갑니다. 사진 찍어야겠지 그래도. 우리는 뽀뽀가 있어. 그러니까 뽀뽀. 가자. 잘 내려가. вземате ли за законна съпруга Теодора Антонова Ангелова да я обичате, почитате? Да! В този вълнуващ, много щастлив миг за Теодора и Мирослав, младоженците се посрещат от техните майки. Благодарим на двете майки. Сега ще помоля шупят. Виждате с гръб един към друг. Ако сте готови, борим сега. 1, 2, 3. Разчупвате. Така, видете горе високо. Мисля, че няма нужда да обявявам в кой е по-голямото парче. На здраве и до дъно! Още един опит отгоре, за да аплодирайте булката. Безспорно, червеното цвето е по-напред, само розовото. Извинете, само да погледнем дали и бялото не е излезло. Добър вечер на всички. За тези, които още не ме познават, казвам се Наско. Как голямата чест, с която му достоиха да ме изберат за техен кум тази вечер. Maybe it's the way you say my name. I've never dreamed of nobody like you. And I feel okay when I see you smile. Smile. Wishing on dandelions all of the time. Praying to God that one day you'll be mine. 'Cause I'm in a field of dandelions. Wishing on everyone that you'll be Аларма е като небе, без облак някой и морето е товара. Времето лети, все по-далеко ни е посвети, но по-полека чудеви дори, като пирати пеем и чакаме. Свето по-нагоре, по-еди, по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-много, по-добре. Свето слушай, по-разпитай, по-мълчи, потанцувай си, почакай да спрека, забави, забави. По-полека. 사랑스러워 그래 너 그래 너
똑똑해 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 Ένα μάνταλο στείλε μου το πουζούκι σου και εκείνο περιμένει εδώ τα ίδια πράγματα. Сега е време да разберем кой би издържал по-дълго без интернет. Кой е по-вероятно да се разплаче на романтичен филм? 내가 하도 없는 크레딧카드 난 한없이 너야 이런 강하게 밀려오는 파도를 느꼈어 내 마음속 한글도 너만이 나를 설레게 해 아마를 펴줘 안녕 Nobody 아무도 널 대신할 수 없어 날 미치게 나는 아름다운 밤이 아니야 Още аплодисменти за Марина и Сашо. Повече пари. Още аплодисменти за кумовете, за сестрата на булката и за Сашо. Междувременно аплодисменти за... Браво! Миро още? О! Горчиво! Силно горчиво за младежанците! Това е изключително сладък и много специален за тях момент. Още! Горчиво! За Теди и Миро, за този изключително специален за тях. Дори да бъде жива рана, вода по тебе, дори когато ми кръв се сложи душата. На 3, надявам се, булката ще хвърли букета и ще разберем коя ще бъде късметлийката от всички момичета на дансинга. И ако си готови сега, 1, 2, 3, сега! Честито! Аплодисменти за... Всички да сте пили водка. Някой случайно да е пил нещо друго, да вдигне чашата и ръката горе. А не, водката! Аплодисменти е това да пиеш една студена вода. Аплодисменти за следващия младеженец. Всичко това, което ме държи, наричам те любов. В този голям живот хиляди пъти ако трябва в шепи пътя към святото. За да ти кажа да и нося послание. Идвам да кажа да хиляди пъти ако трябва в шепите